Здравейте, уважаеми зрители! Социална мрежа започва с справедливите искания на колоездачите. За пореден път показваме един от онези участници в движението, които искат повече права, но да не плащат данъци, да не държат изпити и да не използват екипировка. Да ги мислят шофьорите и да ги пазят. Ние започваме, вижте как. Социална мрежа, очаквайте! Кои са най-често срещаните нарушения на съня и кое в ежедневието ни пречи да спим достатъчно и ефективно? Неврологът доктор Нейко Нейков за най-любопитните случаи при нарушения на съня. След смъртта на 3-годишния Александър миналата година, отново болно дете обикаля 5 часа столични болници, за да бъде прието за лечение. Защо е отказана хоспитализация и кога най-сетне българските деца ще имат модерна педиатрична болница? Дискусия в студиото. Социална мрежа. Всеки делничен ден от 15.30. Две седмици преди Световния ден за нарушение на съня с доктор Нейко Нейков, невролог в клиника по неврология, неврология и медицина на съня, GPDM City Clinic, болница Токуда, ще говорим за най-често срещаните проблеми с съня и възможните лечения. Добре дошъл, доктор Нейков. Добър ден на вас и на вашите зрители. Удоволствие за мен да съм тук. За нас също, защото доколкото разбирам, все повече хора страдат от някаква форма нарушение на съня. Да, абсолютно. Съните нарушения стават все по-чести, включително тенденцията за в последните 10 години е за все по-често да се хващат, като даже имаме повишаване в тенденцията даже за последните 5 с около 20% по-често се изказват случаи, че на нарушен сън, на нарушени сънни изживявания за поне 15 от 30 дена месечно, което покрива критериите вече на една медицинска диагноза. Говориме в момента за Америка. Там са все пак едни от най-добрите регистри, на които можем да се уповаваме. Имаме естествено наблюдение и в Европа, но там е малко по-различно във връзка с съсловията, различните регулации в държавите. Въобще регистрите доста трудно се създадоха в Европа за повечето заболявания. Относно съня, разполагаме ли все пак с някаква информация европейските жители, какви оплаквания имат и с това, че различно е. Най-грубо трябва да се разпредели Европа на по-студената, по-тъмната част и по-светлата част, защото са и различни, естествено, съните нарушения. Има една огромна индивидуалност, естествено. В Европа пак мисля, че са сходни процентите. Около една четвърт от населението има някакъв вид нарушение на съня. Иначе се смята, че всеки един от нас ще изпита някакъв вид сънно нарушение до 20-та си годишнина. До 20-та си годишнина? Да. Много млади тези хора започват да не спят. Все пак говориме за една лоша нощ. Нали? Да. Не говориме за развиване на диагноза. Вече за... След малко ще обясните каква е разликата. Да, междувременно периодично нарушение на съня и наистина диагноза, но ме смути статистиката, която казахте преди малко, за 5 години с 20% са се увеличили случаите. Да, горе-долу. Какви са причините за това? Ами, много са различни. В момента точно тези резултати са жертва много сериозен анализ. Има много дъщерни проучвания, които изкочиха от тези, които са направени. Значи, няколко са факторите. Основно се смята нарушението директно на циркадния ритъм на самото човешко общество. Вече факта, че света е глобален, общува с отделни части от себе си, непрекъснато, 24 часа в денонощието, телевизията, интернета, непрекъснатата информация. Човек, освен ако не трябва да спи, за да си почива, не е нужно да спи. А и лошото е, че човек може да работи в една държава, но всъщност да е с работното време на друга държава. И тогава става още по-сериозно, особено в... Даже това го виждаме актуално с кол-центровете, които са в България. Те работят с работното време на държавата, да, която отговарят за техниката. Може да има до 7 часа разлика с нашия режим. Много е сериозно и това води след себе си естествено повишен риск от нарушения, особено на циркадни. Това са хора, които работят на смени.
Друго естествено повишените нива на стрес, повишеното изискване към работата. Такова нещо като контрол на качеството миналото поколение не е трябвало да се сблъсква в работата в фабриката. Там е имало да се сблъсква с, примерно, войната, да, или с инвазията на съседите. Там е било, имало страшно много смъртност и заобщо не е било обръщано внимание на тези работи. Сега, което не е ли, всъщност, като давате войната за пример, това не е ли било далеч по-стресов фактор, отколкото? О, естествено, продължителността на живота за последните години се много се е повишила. Това е добро нещо, че имаме този контрол и това качество, но това започва да таксува пък естественото потичане на живота на човек. Сега не може непрекъснато всичко да е потупа. Включително лафа човешко е да се греши, но... Но да, става важен. Все по-непозволено. Да, обаче всеки получава по един инспектор, един контрол, а трето административно звено, което следи специално, примерно, грайфа на подметката, колкото е, защото е доказано, че хората се спъват. Естествено, че по отношение на сани това го има, но една тревожност започва да става стандартния психологически фон, което естествено нарушава много съня. Въобще на мен като невролог тревожността ми пречи много, защото тревожността засяга всяко едно неврологично страдание. Говореше се, че миналия век е бил века на депресията, а този век ще е века на тревожността. Този беше следващия. Не знам как биха се развили нещата. А с това ли са свързани приоритетите пред тази годишния ден за нарушения на съня? Приоритетите са точно насочени към глобализацията. Слогана на Световния ден на съня, който ще бъде на 13 март, в момента са точно по-добър сън, по-добър живот, по-добра планета. Че подобрявайки себе си, всъщност ще подобрим и планетата. Все пак и изминалата година ни показа много активисти, много активност в световно ниво, в обществено ниво, върху това да се действа не на база индивид, на база общество, световно, глобализация. Да се грижи за планетата, да ядеш правилно, да сме зелени. Това е и да спим хубаво. Редовно. Естествено. Каква е разликата между временно нарушение на съня и наистина диагноза и проблем, който изисква дългосрочно решение и лечение? Много са дефинитивни критериите в това отношение. Това трябва да е повтарящо се изживяване. Трябва да имаме нарушение на съня в поне 14 от 30 дни месечно и трябва да страданието да е продължило над един месец. Не трябва да имаме директен ефект от това, което се е предизвикало. Може да е остро стресово разстройство, може да има друга диагноза, която е причина за нарушения сън, което, за съжаление, много искам да наблегна на него, защото не се знае. Редовно се казва, да, ама аз имам и нарушен сън. И когато се види пациентската история, се показва всъщност, че има включително и психиатрични, телесни заболявания, които самите те водят до нарушаване на съня. Пациенти, които идват които са в момента на променящи се терапии, които още не са установили терапии, които са важни за телесни процеси, като примерно да имат нормално кръвно налягане, да им функционират определени органи на тялото, още не са уточнили за това какво ще след това. Ама искам и съня ми да е добре. Ами искат, защото това е много ключово, нали? Общо взето как ти протича дните и живота, може да зависи от това колко си спал. Естествено, но и точно и това, което си правил през деня и през живота, е причина. И накрая защо не спиш като хората. Така че искам да бъде обърнато внимание. Все пак са ни една трета от живота. Другите две трети се оглеждат в тази една трета. Така че ако имаме едно здраво тяло, един здрав живот, обръщаме си внимание на проблемите, които са ни в ежедневието, било то психически, било то телесни, било то във всякакъв план, естествено, че това ще подобри или влуши съня. Това загадката на съня не е толкова загадка, колкото един огромен въпрос, който ние все още виждаме колко въпроса има в него. Това е едно много комплексно изречение. Това не е защо не спя. Това е
При положение, че аз имам това заболяване, това ми се е случило, когато аз започнах да не спя, това ми беше състоянието, това се случи. А то даже как са били звездите, може да се окаже, че в някакъв момент ще има значение. Ставаме се по-прецизни, все по-на електронно ниво гледаме, започнахме да откриваме все повече, включително вещества, които са си там, нали, мозъка работи с тях, но ние тепърва разбиваме да. За тях какво е отношението, как можем да им повлияеме, как е варианта изобщо ние да се справим. Съня все пак много бързо се развива. Факта, че това е една много бързо развиваща се наука, едно много бързо развиващо се течение, което започва да вади много тежки специалисти, които са хиперпрофилирани. Това позволява на тази специалност да се развива. За последните 10 години има уникални проучвания, като се направи справка в глобален аспект около 10 000, само за да направя сравнение, за откакто въобще има дигитализация, за тютюнопушене са 60 000 уникални проучвания. Така че само за 10 години сме направили 1/6 от общите проучвания за вредата от тютюнопушенето, което е пределно ясна вече. Да. Така че и продължава да се получва, но говорим за уникално. Получванията са много повече като цяло, но говорим за постулат и за нещо, което наново се открило. Така че все повече ще намериме. Първите апарати за изследване на съня са били ЕКГ апарати, променени окабелявания, променени жици по някакъв начин да се промени. В последствие са станали все по прецизни. В момента даже мисля, че има някакви, естествено, с не много добри медицински показатели, апликации за телефона, който ми е в джоба, който да ми изследва съня. Естествено, бледне пред прецизната медицинска техника, която също... Но доколко също може да имаме доверие, ако имаме съмнение, че нещо не е наред с съня ни... Може евентуално да бъде един адекватен скрининг. Особено има допълнителни устройства, които са смарт технология, които по някакъв начин измерват пулс или насищане на кръвта с кислород. Може би не са много прецизни, това не са медицински продукти, те нямат медицински стандарт, на който трябва да отговорят все пак. Вече с много голяма щипка сол, но са поне метод за скрининг. Могат да насочат, да кажат, абе, всъщност тук тази, щом от тази апликация изкача, че нещо не е като хората, я по-добре да отида при специалиста, защото наистина може да е нещо много сериозно. Разминават се нещата. Все пак има ли някои най-често срещани или основни нарушения като диагнози, от които се оплакват вашите пациенти? Естествено, най-съчести диагнозите по отношение на инсомнията, липсата на сън, както дихателните нарушения по време на сън, като обструктивната сънна апнея, и има и няколко по-специфични, чисто неврологични нарушения, като например двигателните нарушения по време на сън, синдрома на неспокойните крака, както и естествено за мен много голям интерес представляват диагнозите, които са увързани с други диагнози. За нарушение на съня при други заболявания. Има ли смисъл да се ровим в причините за диагнозите, които изброихте? Знае ли се точно какво ги причинява? Откъде идват? Инсомнията е, може би, както казах, за огромния въпрос. Това е, може би, половината от този голям въпрос. Инсомнията, може би, е най-комплексното нарушение на съня, липсата на сън. Тотална липса на сън е това? Точно това е, че какво се разбира под аз не спя. Всеки разбира различно. Не можеш да заспиш, пробуждаш се, съня е накъсан, или не можеш, заспиваш и се пробуждаш и не можеш да възстановиш пак сън. Ето три варианта, които са само са обвързани с продължителност. Много продължително повърхност на съня, например. Също хора, които лесно се пробуждат, но бързо заспиват, обаче приемно се събуждат на 50 пъти на нощ. Хора, които... Това също се води за форма на нарушение, не е здрав този сън. Да, не е здрав този сън. Особено когато пациента все пак страда, говорим за диагноза. Да. Обструктивната сън не е много социално значимо друго заболяване, защото, за съжаление... Тя какво представлява? Това е спиване на дишането по време на сън, свързано с коростно-гълните дихателни пътища.
състоянието се развива основно при надновено тегло. Това е основният рисков фактор, но има и много други диагнози, които водят до него и те са взаимно свързани. Малко е кокошката и яйцето. Самата обструктивна съмна апнея води до повишаване на кръвното, до нарушена обмяна на веществата, до затластяване, до повишаване на телесното тегло, което води до повишаване на апнеята. Доста е трудно. Обструктивна съмна апнея, дихателни нарушения се намират и след мозъчно-съдови, сърдечно-съдови инциденти, било то даже и временно и в последствие преминаващи. Обструктивната съмна апнея е една от основните причини за сънливост и особено за сънливост зад волана. Смята се, че над 60% от случаите на катастрофи в Америка са свързани с по някакъв начин за уморяемост или сънливост на водача. Като най-честата причина за сънливост е точно обструктивната съмна апнея. На около 60% от популацията на Америка се смята, че има 60% наднормено тегло и от тях поне половината с обструктивна съмна апнея. Какво представляват циркадните нарушения? Циркадните нарушения, те са под точка на инсомнията, нарушение на ритъма на сънбодърства, на нарушение на така наречения биологичен часовник, който ние имаме. Кога човек трябва да е буден, кога човек трябва да е активен. Много често се наблюдават при хора, които работят на смени, хора, които са с алтернативно работно време. За съжаление, журналистите, докторите сме много типични представители с нашите нощни смени или започване, за да има сутрешен блок в 7 часа, ние трябва да сме на работа в 4. И когато сме в почивка, за съжаление, нашия организъм не е свикнал да спи така. Много типичен също до такова подобно нарушение е така наречен джетлаг, когато се пътува през много часови пояси и организма просто се обърква биологичния часовник, объркване на биологичния ни часовник. Различно, много индивидуално са циркадните нарушения, се понасят от пациента, няколко са вариантите, но винаги водят до един и същи резултат. Много повишена умора и сънливост. Едните хора не могат просто да заспят, другите пък са обратното, спят непрекъснато. Има ли лечение за тези гнения? Има. И лечението не са толкова много хапчета. Лечението е светлина. Специалистите, които се занимаваме с нарушения на съня, не използваме толкова много медикаменти. Изискваме от нашите пациенти да бъдат дисциплинирани, както използваме приоми като с определена дължина на вълната, като се използва, това стимулира биологичния часовник да се рестартира. Така. Много е важно да виждаме слънцето, все пак човек наистина е обвързан с денонощието и както казах в началото, това е една от причините за честия нарушен сън. Изискването да си 24 часа в денонощието на линия. Витамин D и съня, какво още има тук? Имат общо, че дефицита на витамин D, който също се синтезира вътре в човешката кожа под въздействието на слънчевата светлина, също води до нарушение на съня. Пак малко сме и там кокошката и яйцето. Самия нарушен сън води до изчерпване на нивата на витамин D, което води до още повече нарушения на съня и така. Добре, тук можем ли вече да говорим за хигиена на съня и по какъв начин бихме могли чрез лична дисциплина и самоконтрол да се възстановим? Това е първото и най-важно нещо, което сомнолога казва на пациента си. Хигиената на съня е точно тази дисциплина, която аз искам към пациента, за да може да изобщо да му бъде помогнато. Това са много елементарни приеми, които обаче малко таксуват ежедневието на човек. Трябва наистина да свикне да живее по този начин. Но наистина подобрява не само съня, подобрява общо здравето на пациента. Наистина здравия човек има и здрав сън. Хигиената на съня, тя е много кратка, много специфични са насоките, които трябва да се следват. Като за пример, първият и най-важен е самата спалня. Самата спалня е място, което е само за сън и за любов, и за нищо друго. Няма телевизори, няма часовници, хубава,
леко с около 1-2 градуса Целзий и по-ниска температура, затъмнено, комфортно, безшумно място, което да спомага за въвеждане на сън. Там да се прави само това, естествено, може гардероба да е в спалнята и да се обличаме там, но да не се прекарва дълго време в спалнята, ако ще бъде използвана и за още нещо, задължително да има завеси, които да бъдат отваряни, когато не бъде използвана. Трябва задължително да виждаме слънчева светлина, поне за 30 минути на ден. Това включително е важно и за здравето на човек. Има диагнози, които са обвързани даже с съвременните сгради и съвременното неогряване само с луминесцентна светлина. Друго нещо, човек не трябва да си ляга сит, човек не трябва да си ляга каталясал, човек не трябва да си ляга пиян. Е, като си каталясал, как да не си легнеш? Значи, наистина след, говориме, тежка физическа умора или много тежка психическа умора, трябва да има почивка преди да се дойде съня. Защото иначе тогава съня е много турбулентен, мозъкът още е възбуден от стреса, който се е случил. Трябва да имаме един транзит преди да стигнем да заспим. Затова се казва 2-3 часа преди да дойде часа за сън, трябва човек вече да е постепенно да отива в едно по-статично положение. Винаги трябва да се става и ляга по едно и също време. Няма събота, няма неделя, няма празник, няма много пих. Няма купони, няма нови години. Сън не се наваксва, сън само се пропуска, така че няма... Какво значи сън не се наваксва? Това, че днеска ще спят 10 часа и след това няма да спят 2 дни по 5 часа, не работиме по този начин. В смисъл, човек не е математика. Щетата, че ти един ден не си спал, си каква остава е върху организма. Намаляне страшно много на концентрацията. Смята се, че продължителност, изискване на концентрация и внимание за над 17 часа от човешки организъм намаля способностите за концентрация, колкото 0,05% алкохол, което е допустимата доза алкохол в кръвта за каране. След 17-тия час, нали, естествено пак има индивидуалност, но започва да нараства геометрично. Така че 2 дена на щрек е еквивалент на мъртво пиян човек. За концентрация говорим. Може за време, за много кратко време да се справи. Естествено с тренировки може да се постигне някакъв вид вижиланс. Вие дали сте чували за този активен сън? Има и такива методи в Google, много, как да се наспи за 4 часа? Да. Даже са много такива начини на спане, с почивки, но вижте, това директно променя физиологията на мозъка. Това директно използва компенсаторните възможности на човешкия организъм, когато е под стрес да се справи. Така че това не е за дълго време. Страшно много таксува телесно организма. Да, ще се наспивате по-кратко, но това с времето ще започне да става проблем. След това, те малко изискват не много лесен за постигане начин на спане. Не всеки може да си позволи на 4 часа и половина за половин час да си легне. Какво е това работно място, където си взимаш една възглавничка и кажеш, не сега. Но не, трябва задължително. В смисъл, това са режими. До 15 минути, ако се отклониш от часа си, променяш нещата и удвояваш щетата върху организма. Те са с много големи удивителни, до които много често човек не стига в края на документа. Добре, а вие като казахте сега 2 дни, ако спим по 5 часа, после един ден 10 часа не компенсира преспиването, може ли тогава да бъде вредно? Може да бъде вредно преспиването, да. Много по-малко преспиването обикновено е симптом. Ясно. Човек по принцип спи колкото му е нужно, ако може, ако продължава да спи. Два са вариантите, чисто психологически или просто един мъзъл. Са, ако е абсолютно отпочинал. Има го и този вариант, въпреки че, нали, да, по-рядко се среща в чистия вариант. Или просто наистина не се е наспал. Поради вече причините могат да са милиарди една. Не е спал цяла седмица,
пил е, не си е ял, не е ял, не е пил хапчетата си. Понеже сме към края на разговора, предстои отново смяна на времето с един час. Това отразява ли се по някакъв начин на съня, на кои хора, кои са най-рискови? Сега е по-рисковия период, часа напред. Часа напред по принцип дава една умора. Човек постепенно трябва да се адаптира към това. За Европа, мисля, че около 60% от хората казват, че имат някакъв вид съно нарушение, което е свързано с промяната на часа. Но когато има малко статистики, които са правени, за съжаление, те са малко стари и не взимат в предвид, че всъщност този ден не е 24 часов, ами е 23 или 25. И съответно, нали, когато връщаме час назад, ало колко много са дигали инфарктите ми, не, всъщност, като се сложи под 25 часа, да, един повишен стрес на организма е. Но не е чак толкова много натоварва сърдечно-съдовата система. Води до един дистрес. Но както всеки един от нас може една нощ да не спи и да има влушен сън, без да му стане нещо много тежко. Така и един час напред не е чак такава чак такъв проблем. Благодаря. Може да се направи да е по-лесно поносимо, като един съвет за ще 20 и някой март, много бързо. Просто сутринта станете и вижте слънцето. Много ще помогне. Благодаря, че бяхте мой гост. Уважаеми зрители, продължаваме веднага след новините. Останете с програмата на Канал 3.